Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Предците. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме! Както виждате, реших да си кача малката маймунка на гърба, за да не я загубя някъде, че тя си ходи където си иска. Също така смятам днес да се поразвием и то доста. Тъй като нямам как да знам крафтинг рецептите, просто видях от интернет кое как се прави. И сега, например, съм се запътил да си правя легло. Като след като си направя това легло, ще имам възможността да отключвам нови таланти, които са изключително важни за еволюцията. Защото без него няма да бъда способен да направя каквото и да било. Ще ни трябват 4 ето такива листенца. След което обаче трябва да ги сложим едно върху друго задължително. Защото ако са отделни, няма да стане нищо. Така, това е последното. Опала! Ето сега, например, вече ми дава да започна строеж. Натискаме АТО няколко пъти и маймуната плодява, след което си направих легло. И ако нямате легло, няма да имате опцията да оставите вашето детенце. Ето сега, вземам го например, махам се от тук и виждате, че нямам опция да го сваля. Но когато сте до леглото си, лягате, след което го оставяте и... Нека видим какво се случва с еволюцията. Ето сега, например, ми позволява да отключа една от най-важните опции, а именно моторскила, който ми позволява да ползвам и своята лява ръка. Опа, отключиха се и доста новости покрай това. Като имаме нова опция, която ще ми позволи да строя повече неща, но преди това се нуждае от повече практика. Мисля, че когато това бялото стане до края, маймуната ще еволюира. И в момента естествено ми показва, че мога да сменям предметите в ръцете си. Ето сега, например, взимам си едно клонче, след което го слагам в другата ръка и само гледайте какво ще направя. Колко добре го наострих само. След като имаме остро клонче, можем да го използваме за много яки неща. Но преди това, нека го разгледаме. Опаля, ето, отключихме нов инструмент. Стик. Ох, моята маймунка май е малко жадна. Я дайте да пием вода и ми хрумна една страхотна идея, която просто се сетих. Това, което помня аз, е, че хората преди време са си острили пръчките с камък. Я дайте да сменим сега ръцете и да пробвам да взема един камък. Дали ще ми даде да го наостря? Така, задържам. Охо, мисля, че ще стане работата. Така... Добре! Това работи! Ето че и сам мога да се справям. Удри! Айде! Дали ще се наостри достатъчно? Добре, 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 добре. Ще стане работата. Малко търпение само. Готово! Я погледнете какво си направих. С това копие вече дали ще мога да ловя риба. Добре, дайте да си разменим ръцете. Ето така. Първо да го разгледаме обаче. Все пак е нов инструмент. Ето сега вече. Боц! Хванах риба! Хванах риба! Мале, от първото боцка не хванах риба, хора. Само че сега не знам на какво да я изпека. Оле, мале, хора, нося ви храна! Храна за всички! Айде, малчо, ще ядеш! Добре. Да разгледам. Риба бас. Нямам идея каква е тази риба, честно. Така, да го оставим. Моли да си я взема. Искам да си взема само рибата. Ах,
Мисля, че няма да имам такава опция, за жалост. Проблема е, че не знам как да си направя лагерен огън, но ми хрумна една идея в главата. Я да взема пръчки и да пробвам да събера няколко пръчки една върху друга. Така, поставям я тук. Хайде. Отиваме за още. Мале, каква е тази мъгла? Нищо не виждам. Ужас. Добре, добавям отгоре. Или ще ми даде да построя нещо, или ще стане на огън. Да видим. Добре, трябва да ми още пръчки, тези не стигат. Хайде, чупи. Така. Поставяме. Ами, дава ми да направя нещо. Нека видим какво е то, хора. Така, скачай, скачай, скачай. What? Какво направих аз? Бариера! Добре, тя може да служи като защита. А сега може да я щупя обаче, защото не искам да е тук. Игра, не исках да го слагам тук. Не знаех какво ще стане. Мале! Току-що се натрових с някакво ядене. Не! Не яще! Не яще! Всички се надрусахме. О боже, лошо ми е. Така, натрових се. Лягам да спя. Я да видим какво ще сънуваме днес. Не мога да фокусирам. Някакъв камък в ръка. Интересно. Така, сега обаче съм гладен. Няма да ям тези боклуци повече. Ще си хапвам ето от тези. Поне знам, че няма да ме натровят. Добре, давай, хапвай си. Браво! Идеално! Също така, нещо много важно, нещо в играта е да сформираме двойки. Като за да стане това, трябва да анализираме някоя женска, след което да се прехвърлим към нея. Ето така. Идваме зад мъжкия. Хайде. Масажче от тук, масажче от там. Опипайте се хубаво. Я да видим, получили се. Ми... До някъде, по-скоро не. Явно този мъжки не иска. Добре, да пробвам с другия. Добре, стана работата. Продължаваме още. До тук беше. О, може и да стане. Ах, мале, какъв е каприз този. О-хо-хо-хо-хо. Добре, горе-долу схванах кога да го натискам. Yes! Сформирахме двойка! Добре, нека пробваме нещо ново. Да вземем два камъка. Къде има камък? Мале... Тези тук не мога ли да ги взема? А, ето насам имаме. Чудесно. Взех два камъка в ръка. Ако ги удрям... Да взема два такива камъка тогава в ръка. То пък не ми дава такива два да са. А не, дава ми. Окей, супер. Може и да стане нещо? Не. Мога да трупам камъни един върху друг. Искам да видя какво ще стане сега. Четири камъка. Нищо. Абе, те ми свършиха камъните! Вау! Добре, трупаме. Колко още трябва да натрупам? Той изобщо май няма да ми даде да направя нещо. Добре, ами ако добавим една пръчка... Няма да видим. Той изобщо не ми позволява да я добавя към това нищо. Ами, от нас сега единствено се очаква да продължим с разглеждането на играта. Като... Оу! Това тук не беше ли кокосово дърво? Дали след като разбрах
че мога да използвам и двете си ръце, няма да мога да го отворя с един камък. Я да пробваме. Я дайте да сменим ръката, да вземем един и да пробваме да го отворим. Така. О! Дали не стана? Хайде де, още колко пъти трябва да ударя? Хей! Искам да опитам от млякото му. Хайде. Трябва да се получи. Искам да опитам. Така, един. Два. Три. Още не е отворено. И още не е. Отвори се! Страхотно! Така. Сега да го анализираме. Има и аромат. Нова храна! Кракт коко! Мога да го изпия. Добре, давай, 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 пини си, пини си. Това пък какво трябва да бъде? Еха. Нещо ново. Добре, я да отидем. Стана ми интересно. Скачам! Изпуснах се. Катери се, катери се, катери се. Това е много близо до нас. И е нещо ново. Няма как да пропусна да го разгледам. Добре, да вземем. Да погледнем. Може би нова храна? О, да! Хат! Нямам идея какво е това. Пробвам. Харесва ли ти? Оу! Това ме имунизира против студ плюс счупване. Много добре! Тук поклоните какви неща имаме. Охо! Файбър! И още файбър! Ако някой не знае какво е това, това са влакна, които предполагам ще са ми от много голяма полза. Така като гледам, те май ще ми служат само за спиране на кървене. Единственият проблем е, че са много нависоко, но има адски много от тях. Ами хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е бил интересен. Ако искате да видите възможно най-скоро следващият, не забравяйте да пръсате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!